Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм OFF Gaming BG и в този епизод ще правим стаичка в Ironcraft. И здравейте от мен, аз съм Лесънс. Тук при мен е Fighter BG и цурката, т.е. OFF Gaming. Така, да, сега играем в Ironcraft. Абе, това харесва ли ви? И да, правим сега стаичка. Правим стаичката, която ще ни е общо нещо, като обща стаичка. Това ни е развитието, участвате. И да, в момента има евент, който ние не участваме, защото не се бая развили. Сме пичове! А така. И да. Бащи котенци. Защото сме богати, ама по-малко от... Падна хората, не? Да, но се измъкнах. Ще фърлим сега нещо, ще фърлим тази забена бръдва. Довиждане. Сега ела ме телепорти. Бързо се умра, бързо. Ей, Лесънс, 100 Мадара, 311 пише кой продава коло. Ами, като ще си напише там плод ми нещо си ще вземе холм. Не е точно. Кажи му за плода, може да ти даде парите. Той би трябвало да му пише отстрани. Така, добре. Чакай да опечем риба на скара. Сега си сетна холм. Тук. Така. Аз ще Да. го филм. О, това е доста добър меч. Смайт 3, Sharpness 3, Tillbug 2, Looted 2, Fire Aspect 2. Аз ще взема това Island меча, Смайт. Аз апа... Да. Кой ме взе? Смайт 3. Къде е то меч? Е, тук беше. Я гледай то. Знам го, видео. Той е мой. Знам, браво. Гепи го. Откъде? От спауна. Видял стълба нещо ми лаги. И да върва с 67 фокуса. Усходи си го малко на по-чънка. И да, нека да ходим да поминорстваме. Ко правиш, бе? Аз ще минорствам. Ко правиш, бе? Аз ли бе? Не, майка. Това Фая. е стената. И за какво? И да е с такова, не от едната страна обикновен гама, от другата така. Нема смисъл. Тук пълно сграбе, бе. Тук имам 68 призоли и 23 коло. Сега ще направя, защото съм пич. Сега ще направя бук шелф или нещо такова. Споко. Нема да правим селфи. А ще правим enchanting room, който ще не знаем къде ще бъде. Да знаете, че мога да бъде в ето ъгъл, ама баш не знаем в кой. Затова паднахме в една пещера, който ще видим какво има в нея. Ако има някой кретен да го убием. Тук дали е ПВП? Не. В мината, ако беше ПВП. Звук. И един звук, извънреден звук се показва. Тук ще затапим, защото е недостъпна зона. А ще правим некъде. Нещо ми лаги 60 фокуса на човек. Да, видях. Може и да лаги от сървъра. Не, аз бех си объркал едни настройки. Здрасти! Здрасти. Къде си ти, бе? Ще ме видиш. Много лесно ще ме видиш.
Ето, зато... махаме. Махай се. Аз просто така си снимам, че няма какво правя и няма правя активни неща в този клип. Просто ще гледам другите. Аз ще гледам другите, какво правят, ще правя букшелф. В момента. Абе, Лес, Как? може ли да си изтегла една снимка, примерно, и да я кача на клипа? Може. А как? Почне ми кажеш ли? Да. Окей. Значи в края на клипа ще има снимка, която ще бъде тайна. Която се римува с bookshelf. И започва с... Не се римува. И за да ти закучи да което това е. Сега търсиме нещо, което не знам какво е. Аз светнете тук, бе! Я мене си не виждам. И това верно, че мене си не виждам. Окей, аз ще заглуша вие там, който снимайте, аз ще спра за малко. Той пауза, аз почвам. Yes. Супер. Тук малко е тесно. Ще разширявам. Аха. Извинете за цинизма. Ако сте го чули, тук ни можем да направим скапаните букшелфове. И затова ще правим така. Е така. Айде да. Виж. Ще се стъмни докато го направя това. Сериозно. Даже то вече да ми се стъмни. И сега видим дали работи. Работи ли? Работи! До кой е енчантен? Да го видим примерно. До 30! Браво на мен! Браво на мен! Само че тук малко се вижда, ама няма нищо. Нали не пречи. Купаш, бе! Ей, Фаяр! Какво правиш? Ето го сподели! Що всички мълчат, бе? Ще убия някой. Аз снимам, аз съм спрял звука на фрапс и само гледам как си тънаника и да записвам. Давай, първи някакви неща, давай да те снимам. Ще виж и аз какво ще напиша на клипа. После мога го гледаш. Виж как те псувам. Майтап. Шерифиан. И аз си свали каската, а ти видиме лицето. Много си грозен. А виж мене. Много съм хубав. И ми вижте меча. Наказание 3. Острота 3. Да. Отблъскане 2. Yes! Плячкосване 3. Огнен аспект 2. Дата яд. И нема само за... Накрая ще го биеме то. Айде ла на ПВП-то, бе. Айде ла на ПВП-то, бе.
Я се телепортни до мен, бе, Хелифиан. Не, благодаря. Плиз. Не. Щехме да го бутнем в лавата. Ако знаеше. Какво стана хубаво тука? Кой служи този графтинг тук? Абе хора, моля сте толкова тъпи? Питам. Чакай тук, туриме един рафт книга. Изглежда малко по-умни. Ето. Сега изглеждаме по-умни. Сега ще изглеждаме супер умни. Ето, вече изглеждаме супер умни. И какво правим сега? Всички мълчим. То само ти говориш. Какво ти стана? Какво ти стана, бе? Нищо. Ще ти пръсна още една. Я си пръсна на мене, това е ефектно. Това е ефективно, не? Не! Измама! Искам си парите! Измамници! Насекъде измамници! Измамник такъв! Как може си толкова голем измамник? Това ти е личният гроб. Нищо, тук си правим. Нещо. Нещо се бъгва този камък. Виж как пада в лава. Довиждане! Дано се видим в рая. На! Умря! Трябва да ям! Сори, дай сега да ти видиш. Дай сега да ти видиш. Дай ги. Айде да ти. Не мога ни се вършат при мене! Аз какво да правя, че те не искат да бъдат до теб? На. Нещо ти. На. Другото си е за мен. И на. И тая лава само ме дразни и се е бъгнала. Ей, нема ми правите дупки с лава, бе! Я влез вътре. Мали, лава. Иски ще мина по нея, бе. Падай! Майта, бе.
ти шибаната му брадичка. Умри, зомби, умри! Ха? Довиждане! Поне ви не гледам. Майтап, бе, Уиле! Какъв майтап? Сега ще говорите ли, бе? Това за дето не говориш. И се правиш на нем. Стига се правил на нем. Или още. Така ти не гледам тиранията. Умираш ли, бе? Какво правиш, бе? Къде си, бе? Можеш да се върнеш пак. И на тебе ти не гледам тиранията. Абе, вие мрете за 5 секунди. Вие сте новия рекорд на България. Какво ми направи? Шапка на тояга. А сега какво правим? Никой нищо не говори. Ко заключва? Ако имахме бедрок, дали имаме бедрок? О, фък. Нямаме. Нямаме. Изглежда, че нямаме бедрок. Хелифиан! Я влез! Чао! И аз забравих, че пътя ще произлезнат. Аз забравих, че това, ако нямаше хоми, ако нямаха кирки, щеха умрат утре. Айде, това да кога ще го чупим. Айде. Ти Хелифиан. Евент 00 часа. Браво на вас. Айде, кой не ми помага да го щупа, бе? Поне да бъде до край шегата.
Това е тази вода, бе! Да ви се напълни душата, да ви се напълни с вода. Да ме дави! Оно, нямам безкрайен въздух. Сори за това, оно. Ама, селяните така си говорят. Я стигаме да ви остава вода, бе! Живота не е само вода! Защото е сега ще затрупам стаята с субсидия, че видиш. Искаш и верно да го направя. Е сега шегата на века ще бъде това нещо. Аз ще прекопа да видя отзад. И. Много опасно се копае. Не, сега ще това ще го щупя и ще си избега. Zone, yo, macaron, yeah, macaron, no, chacaron, chacaron. Не! И това беше края на капана. То трябваше да се измъкне. Трябваше да бързо от другата страна. На тук това. Това е сега. Изчезни на майка, бе, аз минах бариерата, но къде изчезни? Ето тук е. Сега трябва да оправим къщата. Самата мисия да оправим къщата. Епизода ще се казва Майнкрафт правене на къща и правене на шеги. Май замислих, недобре замислих името. Ама капана и този капан беше супер. То клип бая стана дълъг. Не, капана беше супер. Накарах го да влезне долу, е това долу. И го затапих отгоре да не му мръдне. Трябваше да го затапа от тук и от тук и не можеше да мръдне тогава изобщо. И като напише хубаво. И като напише хубаво, то хубаво му. И като напише спава. И какво като? Але... Това ще го чупим. Оп, сори. Нещо се бъгва яко. Не, сериозно, нещо се бъгва яко. Тия води какви са, бе, майка? И аз стига, бе, кой пуска тази вода? Сега да си я гаси. Стига сте бъгвали вратата, бе. Але лата да изчистим холма, бе. Стига ми пипа ти от това, защото аз чуда, бе. Ето ли къв съм глупав. Чупа волна скирка. Просветлението на живота. Да чупиш. Не стига ти чупете тази вода, бе! Кой го чупи това нещо? Кой я чупи да си я гаси? Не ме интересува. Ей, ти само няма да се смееш, че тебе, ако те забера... Ела те помогнете, бе. Вместо да се смееш, ела помогни, бе. Дришо. Големи сте мързали, бе. И двамата. Само без файер да е. Можете да му посетите канала. Аз спирам клипа. Окей, аз ще кажа едни последни думи.
Можете да видите на FireBG канала. Абонирайте се за мен, за LessonsBG и за FireBG. Това е за сега и до скоро!